18. Господин Богданов, имате думата. Докладна записка относно утвърждаване на структурни промени в Общинско предприятие спорт и туризъм. Общински съвет на основание член 21, алинея 1, точка 2 от ЗМСМА и примотиви изложен в докладната записка реши: първо, увеличава общата численост на персонала на Общинско предприятие спорт и туризъм от 42 на 55 щатни бройки, както следва: 33 щатни бройки в дейност спорт, 22 щатни бройки в дейност туризъм. Второ, утвърждава новата структура на длъжностите в Общинско предприятие спорт и туризъм съгласно приложение номер 1, което е неразделна част от това решение. И трето, възлага на директора на Общинско предприятие спорт и туризъм да въведе в изпълнение новата структура. Благодаря ви. Колеги, имате думата. Соня Елчева. Уважаемо председателство, уважаеми господа заместник кметове, колеги. Аз искам да задъхнете бройки. Как ще се финансира? С какви допълнителни дейности ще бъде уплътнена работата на това общинско предприятие? Ще може ли то да се самоиздържа? Господин Богданов, ли ще отговорите или... Хинтията Георгиева. На правната комисия също възникна въпрос. По решение на Общински съвет от предходно заседание беше гласувана структура 43 броя служители. Сега се посочва 42. Нека това да ни се разясни. Тези 7 броя аниматори и 3 екскурзовода, след като ще бъдат назначени по програма, защо следва да бъдат включени в структурата на общинското предприятие? Господин Богданов. Преди да предложа на Общинския съвет гласува след думата на госпожа Венка Велчева, изпълняващ длъжността директор на предприятието, само две думи за предвидените по проекта Леденика туризъм без сезони бройки, които трябва да бъдат назначени на работа и да обслужват развлекателния парк Леденика. Знаете, че по проект, който беше спечелен от община Враца, се създава развлекателен парк с атракциони около и в пещерата Леденик. По силата на този проект сме задължени да назначим 10 щатни бройки, които да изпълняват длъжностите екскурзоводи и аниматори. Според проекта се предвижда те да бъдат обучени за сметка на самия проект, но след това договорите, които се сключват за срок от една година, да бъдат финансирани от бюджета на съответното управляващо звено, каквото в случая е Общинското предприятие спорт и туризъм. Така че ние имаме ангажимента и задължението тези 10 човека да ги обезпечим в отношение с Общинското предприятие. Не сме видяли друг начин за това без те да бъдат включени в структурата на Общинското предприятие като щатни бройки за период от една година. Що се касае до останалите въпроси, бих предложил да дадете думата на Венка Велчева. Колеги, който е съгласен да дадем думата на госпожа Велчева, моля да вдигне ръка. Заповядайте, госпожо Велчева. Не се чува, ако обичате на микрофона. Предлагам числеността на персонала в Общинско предприятие спорт и туризъм вместо 42-ма да се чете 43-ма. Тази численост е приета с решение 722-2 от 2010 година на Общински съвет Враца. Предлагам текста в точка 3 да се допълни, като след влизане в сила на решението се добави и след осигуряване на средства за фонд работна заплата в бюджета за 2014 година. Ние си даваме ясна сметка, че
предприятието, като една от основните цели е да се увеличат приходите. Те биха дошли от засилената рекламна кампания, която предвиждаме да се проведе в предприятието. Увеличаването на приходите на следващото заседание на Общински съвет ще предложим завишаване и цената на услугите, които предлага предприятието. Предвидели сме за следващата година, 2014 година, а и това го видях и в проекта, са заложени проектите на посетителите да бъдат около 33 000, като приходите от продажба на билети да бъдат 165 000 лева. В нашето предложение, което сме направили за следващата година, приходите от продажба на билети за посетителите са заложени в размер на 167 000 лева. Освен на продажбата на билети, опитваме се да подобрим условията в базата, в кралската база, с възможните финансови средства, които получаваме като субсидия от общината. Извършваме текущ ремонт, подобряваме условията за посрещане на гости на хотела. Също се опитваме да правим и с спортните бази, с наличния човешки ресурс в предприятието. Извършваме текущи ремонти, подобряваме условията, като целта е да привлечем повече граждани, които да ползват услугите на спортната и туристическата база. В момента известно е тук и на обществеността, на гражданството, тъй като проявява особено любопитство към крития плувен басейн. В момента се извършва ремонт, който е свързан с подобряване на условията, както за децата, които основно ползват басейна, така и гражданите на Враца. Предвидили сме, пак съобразявайки с това, че предприятието, функции на предприятието са социални, сме предвидили леко завишаване цената на билетите, отнасящи се за гражданите. Но това ще внесем вече като предложение на следващото заседание на Общински съвет. Благодаря ви, госпожа Николова. Подали сме списък с обектите, спортни обекти и съоръжения, които ще бъдат отдавани под наем. Получили сме разрешението от министъра. В момента тече процедура по събиране на искания на желаещи да наемат спортните съоръжения. Включително и тенис корт. Тоест там ще минем на варианта отдаване под наем. Идеята е това да се случи с другите спортни обекти. Така отварям темата за разходите, които са в голяма цифрово изражение. Не искам сега да го споменавам, но за да успеем да намалим разходите, вероятно ще трябва да отидем към сключване на договори с всички ползватели на базата на предприятието. Благодаря ви, госпожа Николова. Уважаеми колеги, през последните месеци, откакто имаме промяна в управителя по длъжност директор на Общинско предприятие Спорт и туризъм, се наблюдава един истински подем в това предприятие. Ние с Ангел Иванов проведохме среща с ръководството на предприятието и сме удовлетворени от всички мерки, които са разписани вече и готови като предложения за заседанието на Общинския съвет. Даже имахме намерение да направим нарочна тематична сесия по въпросите на спорт и туризъм. Това е едно предприятие, което трябва да се развива изключително добре, имайки предвид стартирането на проекта Леденика туризъм без сезон. И при такова добро управление, каквото
В момента имаме, се очаква наистина там приходната част да бъде завишена, така че да се минимизира участието на община Враца чрез нейния общински бюджет като финансиране на разходите на това предприятие. Тук обаче трябва да отбележим, че е изключително наложително приемането от Общински съвет Враца на наредба за отдаване на спортните имоти. Такава наредба знаем, че се готви от доста дълго време. Явно е дошло време тя да стане факт, защото по този начин наистина предприятието може да се превърне изцяло в социално, ако не приведем във връзка с Закона за физическото възпитание и спорта и неговия правилник за прилагане наемните отношения с спортните организации. Така че апелирам към Общинска администрация съвместно с ръководството на предприятието в най-кратки срокове такава наредба да бъде внесена за разглеждане от Общински съвет Враца. Апелирам да гласуваме добре обоснованата пред нас с господин Иванов, а и пред вас по време на заседанията на комисиите, нова структура на предприятието, която има главно разширение в дейност туризъм, там където наистина ще има нужда от тези обучени по проекта лица. И трябва да се направи отново уточнението, че проектът поема тяхната издръжка по време на обучението, но не поема трудовите възнаграждения след упражняване на дейността. Така че тяхното място наистина е в структурата на това предприятие и работните им заплати наистина са задължения на бюджета на община Враца. Господин Данов, искате ли думата? Само да добавя, че кортовете винаги мислете, че на единия поне от тях трябва да се обучават деца и те не могат да плащат такси, каквито са за този скъп спорт. Така че дали ще бъде в наредбата, дали ще бъде в стратегията на дружеството, поне един от тези кортове трябва да има, то това не е социална дейност, то това е за развитие на спорта сред младите хора, което ви оказвам. Не може да няма място, където да не се обучават. Не с някаква преференция, ще го измислим всички така. Но на ниски цени или без пари, деца, ученици или както го решиме. Той е елитарен спорт, трябва да е достъпен някаква степен и за децата. Благодаря ви, господин Богданов, искахте думата. Аз искам да подкрепя думите на председателя на Общинския съвет в посока на това, че изключително на време не сега момента да се внесе такава наредба. Искам да ви уверя, че в почти завършен вариант е тази наредба за отдаване на спортните съоръжения на спортните клубове. Въпросът е единствено в методиката, по която ще става това отдаване. На всички е ясно, предполагам, че ако преминем изцяло на наемни отношения, това означава да ликвидираме спортните клубове в общината изцяло. Така че въпросът е какъв процент да заплащат от съответен наем или как да бъде изчислен той или от съответните консумативи, но така или иначе една такава наредба, влизайки в сила, ще даде глътка въздух на общинското предприятие, което на този етап почти изцяло е поело задълженията да издържа спортни клубове чрез базата си, чрез енергоносители и т.н. А що се касае до пещера Леденика и район Полунея, само да ви уверя, вероятно много от вас се качвали последните седмици, без да е окончателно готов обекта, без да е пуснат в изпълнение, без да е правена все още рекламната кампания на това, което горе е изградено. Вече хиляди посетители присъстват. Последната събота и неделя най-показателно в това отношение. Наистина се изсипаха хиляди хора, които от любопитство или разбрали от различни източници, че нещо хубаво става там. Посетиха пещерата, съоръжението около нея и наистина очакваме много сериозни постъпления от туристопотока, който ще тръгне натам.
Господин Богданов, така и така сте на микрофона, да ви попитам, приемате ли като вносител предложенията, които направи госпожа Велчева в точка да, 1 от решението? Точно така, предложението, което госпожа Велчева направи, и от мое име и съгласие и внася. Благодаря ви. Колеги, други изказвания има ли? Саня Велчева. Добре, че се намери една жена да стане управител на това предприятие, да раздвижи нещата така, както трябва. Поздравление, госпожо Велчева. Никога не съм съмнявала във вашия капацитет. Като развитие, не само от дейностите в предприятието, но очаквано бъдещо добро развитие в областта на туризма, препоръчвам на управлението на община Враца за следващата финансова година да включи всички подходи около малките хотели в капиталната програма за тотален ремонт. Защото положението и около Мирата, и около Ясен, и така нататък на град Враца, така очаквания туристически поток би трябвало да общината да вземе предвид това не само къде ще, по какви обекти ще посещавате, а къде ще битуват. Благодаря ви. Ако няма други изказвания, да преминем към гласуване. Ангел Иванов. Много ви моля, нищо не се чува. Антонио Георгиев. Бойко Ничев. Васил Драганов. Венчо Кръстев. Да. Владимир Ценов. Да. Деси Димитрова. Да. Здравко Златев. Да. Златка Карамелска. Да. Иван Озунов. Да. Калина Дингова. Да. Кирил Беков. Да. Костадин Шахов. Да. Краси Донов. Да. Краси Ангелов. Да. Лъчезар Генов. Да. Малина Николова. Да. Маргарита Драганова. Да. Мариана Каменова. Да. Мария Петрова. Милица Кирилова, Мирон Драганов. Мирон Драганов не чух. Митко Костов. Момчил Калистратов. Нина Дариткова. Пламен Кръстев. Пламен Ганецовски. Радка Тошева. Светослав Арнолудов. Соня Ручева. Таня Василева. Хенриета Георгиева. Цветан Коцев. Светелина Дамяновска. Да. 28 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Решението се приема.